Toma essa camisa, só arrisou a sorte de comentar. Toi e ti. Значи, следващия ми събеседник е Хамид Хамид от ДПС. Господин Хамид, вчера вашето предложение беше прието за 120 лева. Някои партии обаче го намират за подаяние месец за месец. Как ще коментирате? Първо, това не е подаяние, а подкрепа в тежка ситуация на българските пенсионери. Това е антикризисна мярка, антиковид мярка. Нашите експерти със своите разчети доказаха пред парламентарната група, че има ресурс, има средства тази година, три последователни месеца, български пенсионери да получат по 120 лева и ние направихме това предложение. То е алтернативно на това, което беше внесено от Министерски съвет и беше подкрепено от колегите от ГЕРБ, които имаха аналогично предложение за 100 лева, както и от колегите от БСП, знаем тяхна политика от много години е подкрепата на българските пенсионери, така че няма какво да очудва другите политически сили. В този смисъл, сгодихте ли се, както вчера ви подвикваха от пленарната зала? Вижте, това е елементарно и ако не беше по адрес на българските пенсионери, щеше да е смешно, но е тъжно, когато някой се грижи за българските пенсионери, други да подвикват за годежи и да дюдюкат. Това е грозно. Такава коалиция, т.е. не съществува ГЕРБ, БСП и ДПС или? Или ще видим. Тоест, вие допускате и такъв вариант? Не, когато се предлагат неща, които са добри за гражданите на България и когато се получава подкрепа, това не значи непременно коалиция. Добре, в рамките на бюджетната процедура сме все още. Днес какво, как ще продължи дебата? Защото вчера, как да кажа, блокирахте на някакво ниво и не успяхте да вземете окончателни решения. Напротив, не сме блокирали. Беше направено процедурно предложение да се прекратят дебатите и последния параграф за влизане в сила на законопроекта беше отложен за днеска. Ще видим с какво ще ни изненадат, защото сме виждали в годините назад и трето гласуване на параграф първи, така че... Йордан Цонев вчера каза, че сте готови след следващите избори да направите кабинет. Така ли е? Ами вижте, неговото изявление беше във връзка с това, че вече няколко парламента, тези, които гръмко дойдоха нови на сцената и казаха, ще направят парламент, след като те не можаха. Очакваме от вас изненади. Не изненади, просто очаквайте ние да свършим работата. Добре, много ви благодаря, господин Хамид. Нашата обиколка из коларите продължава.